И здравейте хора, аз се казвам Камен. Сега ще играем Snowball Guys. Можете да се абонирате, да лайкнете и сега да започнем да играем на Snowball Guys. Пишете отдолу коментарите вие колко коронки имате, или в YouTube колко абонати имате, гледания. Пишете отдолу в коментарите. Сега започвам. О, не. Как да това не го падна? Какво става? Защо не мога да мина? Покача се там горе! Не. Ще трябва да го мина. Ще трябва... Не. Ще трябва да го мина. Няма къде... Ще трябва... Не. Бате, виж колко хора има пред. Няма да го мина, не. Не може да го мина. Да започваме... Не. Започваме с другия град, да видим ако едно ще не се падне. Така. Падна ни се на това ниво. Сега да започваме. Не. Какво става, бе, бате? Не. Ще изчакаме. What the fuck? Какво става? Сега ще ида изтука. Защото знам, че изтука ще е. Сега ще хвана сега. О, не. Yes. Yes, успях. Давай, на кой нова ще спадне. Добре. На това ниво не се падне. Добре. Ще трябва... съм 8 човека. Ще трябва за минути. Ще мога да... Не! Не, бате. Не. Сакам гумина. Не, бате, пред мен има повече от 8 човека. Не, бате. Не, моля ти се. Искам да го мина. Не. 6. Yes! Мина го. Сега играем за коронка. Не. На това ниво няма мога да взема коронката.
Винаги на това ниво не взимам коронки. Ще трябва да се пазя от тези стиски неща. Не само на мен, не. О, но! Едното почна. Жалко. О, не! Не! О, yes! Yes, не! Бати, как късметлия съм. Късмет изкарал. Той да умре, аз спечеля коронката. Може да умри. Не! Не бати. Щях да спечеля коронката. Ако не бях станал на това буре и ако не бях отишла в лавата, тогава пълно ще да победам. Ама не победих. И сега да започваме нова игра. Не, пак лаги ми. Пак лаги, бате. Лаги за цялата игра. Ще е много тъпо. Много. Не, баси смоченото нещо. Не! Ко бях паднал. Да ги... избух. Тази няма да успя. Успя? Моля, не. Не успя. Сега да видим. На коя ниво ще не се падне? Ма това ниво не го обичам. В средата това. Това според мен е в средата. Казваше това нещо и я го забравих. Не, тук няма да го мина. Тук няма мога да го мина. Казвам ви го, бате. Тук няма мога да го мина. Като гледам да пред мен колко човека има. Няма. Ще загубя. Ще се... Не! Престувко ми беше залагил много. Но много, ама много ще да се ядосам. Не! Страшно да скокна на това! Yes! Yes! Съм на това и в средата. Според мен е в средата. Не! Yes! Да, тук. Тази успя.
успяла да се класирам. Сега да видим за финал, пак ми се падна. Не. И за свър ниво не мога да го минавам. Да взема коронка. То не що не е, кога има юмрук и дата с бута. Това не е смъртеното нещо. Света. Я при мен не ще да има никой. Никой не ще да има при мен. Не се мога да... Не! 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 И пази един... Не. Хора, тук мисля да приключвам видеото. Можете да се абонирате, да лайкнете и